училище. О, здравей, скъпи. О, здрасти. Къде беше? Забави се малко с часа. О, добре. Искаш да отидем на нас? Да, разбира се, искам да ти вижда къщата. Добре, не е чак толкова. Няма много така смисъл да идваш да видиш. Не, искам. Добре. Хайде. След няколко минути. Да, тук е. О, страхотно е. Не е чак толкова, ама добре, както казваш. Не, наистина. Много е хубаво. Да правим нещо? Да. Много съм гладна. Може ли да ям нещо? Да, разбира се. Хайде, идвай. Кухнята. Добре. Какво ли правят? Искам да разбера. Ще ги изненадам. Искаш да ядеш? Всичко. Как се казва всичко? Не знам какво да направиш. И какво да дадеш. Добре. Хей, коса! Розовки, как влезе тук? Последвах ви. Тя да дойде с нас. Тя да дойде тук. Добре, няма никакъв проблем. Благодаря. Какво правите? Аз ям. Добре. Може ли аз? Да, разбира се. Благодаря. Ето. Благодаря. Това е хубаво. Нали? Да, разбира. Всъщност, не е ли твърде късно? Трябваше ли да се прибираш, розки? Да, майка ми, баща ми ще ме търсят. Да, трябва да тръгвам. Чао! Чао! Да. Ако искаш, ти можеш да тръгваш. Ако искаш, да. Не, искам да стоя малко. Още. Добре, и после ще се прибирам, че мама ще се разстравяш. Добре. Хайде, трънсат ти. Да гледаме нещо в YouTube. Добре, идвам.